Да, бе, това е доста добра, казах си игра, реално погледнато. Козар, правиш ли лицеви офстрим ти? Путката да е ба. Не, бота да умрат. Брат, какво става? Аз не решва толкова бързо. Шотдауна нами направих. И то доста голям при това. 6-7 год ми даде. Пивам се for free, сказах си. По-по-хубо това. Да ли ще ротейти на сам Виего? Аре, лека бълък. Какво стана, джинкса ми изчезна? Няма шут. И се първа anyways. Не мисля, че ме видяха. Билдвай си Борг, билдвай си Борг. Ха-ха-ха! Билдвай си Борг върсъс Казах с байхай. Че мога да нацепя преди да дойда, дори затова, че няма дори да го плувам.
Why so mad, guys? Why you so fucking mad, guys? I don't get it. Oh, what the fuck? The guy's coming. Fuck, bro. Kill the Cinder for tempo a bit. What the fuck was the sound? Bro, got him, bro. That's a good edge of Naita. I don't know, man. Doesn't look the best, to be honest. Maybe some dead. Na mnie moj time nie było versus Guardian Angel. Syndra może być w moim obie. No ja nikogo, znaś? Shit, ma się ręcz. Момчето не е никак зле! Биг меч, благодаря ти много! Благодаря ти много голям меч за събъти и за гифтът също така. Йо, what the fuck, long time no see, братле, аз тебе чакам, аз съм тука. Тебе чакам, човече. Благодаря, че гледахте клипа, гайз. Искам да благодаря на нашите партньори от Gaminger, които вече са с обновен сайт. Може да посетите сайта да използвате код LeBron за 6% отстъпка на всичко в сайта и код LeBronTech за хардуер, компютри, монитори и артикули, които вече са в промоция. Благодаря.